Спарко, герой от ниво 3. Електрическо момче. Новонает в магазина. О, хей, Кайо! От мисия ли се върна? На баше си бил страхотен в нея. Благодаря. Така ли беше? Рад и Инит може би щяха да се справят сами. Спарко ми изглежда някак нервен. Тревожи се за новата си работа? И ти също се справиш отлично, Спарко. О, човече, наистина! Мислех, че се справя много зле. Значи много за мен да го чуя от професионалист като теб. Е, време е да се връщам към задачите си в магазина. Кайо, уоу, имам спешна мисия в координационния щаб веднага! О, леле! Да. Геройската работа не свършва, приятели. Магазинери! Да, господин Гарсър! Браво за потушаването на ситуацията с дракона. Бих казал, че заслужавате добра почивка. За съжаление, героите не почиват! Дойде нов сигнал за беда. Пратих спецификациите на Денди. Займете се веднага. Успех, отбор, действайте! Чисто! И не ме разочаровайте! Е, чухте човека? По-добре от чистене и подреждане на кашони, а? А, разбрахте. А, чистенето не е никак лошо. Хей, Кейо, всичко наред ли? Не си обичайното ни слънчице. Без преструвки няма да ме заблудиш. Какво има? Е, аз само мисля, че не допринасям много за екипа като вас, приятели. Но запрати дракон на края на земята. Но само това ли мога аз? Едно умение? Не бих се тревожила. Да пратиш дракон на края на света стига. Така, Денди, къде отиваме днес? Триангулирам сигнала за беда. Изглежда, че той идва от същия планински връх, където бяхте по-рано днес. Тоест хищата на викинга? Ние решихме проблема. Моята хижа! Помогнете, помогнете ни отново! Какво? Същия сладур? Ами, ако си отмъщава... Я не се тревожи. Ця, ако драконът пак си проси нов фрунт пердак... Ще му го дадем! Нати! Хайде, Кейо, трябва ни твоя юмрук! О, добре! Време е да направя единственото нещо, което мога! Кейо! Гущерът! Какво става? Защо този дракон гони само мен? Какво мисли, че аз притежавам? Ей, драконе! Ти да не би да търсиш тези? Аз не знаех, че си на ивици. Искаш още пламъчета? И ти сега ще ме следваш, нали? Защо драгонът пак нападна нашия дом? Ага. Толкова много се притеснявам. Той се завръща! Кео! Добре ли си? Да! Тед Викинга, Фокси, в хижата ви има ли нещо странно? Не, наистина. Да, защо питаш? Понякога влизат пламъчета през пода, ей така. Защо? Чакайте, има пламъчета под хижата ви? На това казвате не наистина? Аха, така си и помислих. Рад, ще преместиш ли къщата в дясно с две стъпки? Да. Раз, два, така! Знаех си! Аз също.